И накрая, помислете върху символиката на тъмнината и светлината. Точно както тъмнината покри земята, грехът помрачава живота ни. Но Христос е светлината, която разсейва тъмнината. Нека постоянно търсим Неговата светлина. След смъртта на Исус римски войник, прониза ребрата му с копие и изтекоха кръв и вода. Този детайл се разглежда като символ на жертвата на Исус, която носи пречистване и живот на вярващите. Кръвта на Исус представлява прощението на греховете, докато водата символизира пречистване и ново раждане. Тези елементи ни напомнят за завършеното дело на Христос на кръста. Как сме преживели това пречистване в живота си? Този момент също подчертава важността на вярата. Лонгин, войникът, който прониза хълбока на Исус, често е представен като човек, който е намерил спасение, като е станал свидетел на това чудо. Как можем да растем в доверието си в Бог? Кръвта и водата ни напомнят за вечния завет на Бог с човечеството. Той ни предлага изобилен живот чрез жертвата на своя син. Как тази истина влияе на връзката ви с Бог? Това събитие също ни предизвиква да оценим жертвата на Исус. Всяка капка кръв е пролята от любов към нас. Как можем да почитаме тази жертва в ежедневието си? И накрая, помислете върху трансформиращата сила на кръвта на Христос. Той ни очиства от всеки грях и ни дава директен достъп до Божието присъствие. Нека живеем в благодарност за този безценен дар. На третия ден Исус беше възкресен, изпълнявайки писанията и поставяйки началото на нова ера на надежда и изкупление. Възкресението демонстрира божествена сила над греха и смъртта, като предлага вечен живот на всички, които вярват. Възкресението е и основата на нашата вяра. Без него християнството би било просто още една философия. Как можем да укрепим увереността си в силата на Възкресението? Това събитие ни предизвиква да живеем живот на победа. Точно както Исус победи смъртта, ние сме призовани да преодолеем греха и страха в живота си. Как можем да ходим в новия живот? Възкресението също така ни напомня, че има надежда извън нашите обстоятелства. Без значение колко тъмна е нашата ситуация, Бог може да донесе светлина и възстановяване. Как можем да се доверим на това обещание? Този момент ни кани да празнуваме вечния живот. Възкресението на Исус гарантира, че всички, които вярват в Него, също ще бъдат възкресени за вечен живот. Как тази истина влияе върху гледната ви точка за бъдещето? И накрая, помислете върху въздействието на Възкресението върху живота ви. Това не е просто историческо събитие, а реалност, която трябва да преобрази начина ни на живот. Нека бъдем живи свидетели на силата на Христос. Историята за разпъването и възкресението на Исус учи за безусловна любов, доброволна жертва и победа над греха. Тя ни предизвиква да размишляваме върху собственото си отдаване на Бог и да се доверим на обещанието Му за вечен живот. Тези събития ни напомнят, че Божията любов няма граници. Той даде своя единороден син за нас. Как можем да отговорим на тази любов с пълно отдаване? Уроците от Великден също ни предизвикват да живеем като нови създания. Точно както Исус победи смъртта, ние сме призовани да умрем за греха и да живеем за правдата. Как можем да приложим тази трансформация в живота си? Този момент ни кани да бъдем агенти на трансформацията. Точно както Исус донесе живот на света, ние сме призовани да споделяме Неговото послание на надежда. Кои са хората, на които можете да повлияете с Евангелието? Историята за Великден също ни напомня да останем твърди във вярата. Дори по време на трудности можем да се доверим на Божия план. Как можем да укрепим увереността си в Неговата вярност? И накрая, помислете върху вечното въздействие на тези събития. Смъртта и възкресението на Исус промениха хода на историята и продължават да трансформират живота днес.
Нека живеем като свидетели на тази безусловна любов. Историята за разпъването и възкресението на Исус учи за безусловна любов, доброволна жертва и победа над греха. Тя ни предизвиква да размишляваме върху собственото си отдаване на Бог и да се доверим на обещанието Му за вечен живот. Тези събития ни напомнят, че Божията любов няма граници. Той даде своя единороден син за нас. Как можем да отговорим на тази любов с пълно отдаване? Какъв ангажимент сме готови да поемем с него? Уроците от Великден също ни предизвикват да живеем като нови създания. Точно както Исус победи смъртта, ние сме призовани да умрем за греха и да живеем за правдата. Как можем да приложим тази трансформация в ежедневието си? Кои области трябва да бъдат обновени чрез силата на Христос? Този момент ни кани да бъдем агенти на трансформацията. Точно както Исус донесе живот на света, ние сме призовани да споделяме Неговото послание на надежда. Кои са хората около нас, които трябва да чуят за любовта и саможертвата на Исус? Как да бъдем светлина в света? Историята за Великден също ни напомня да останем твърди във вярата. Дори по време на трудности, можем да се доверим на Божия план. Той е верен и винаги спазва обещанията си. Как можем да укрепим доверието си в Неговата вярност във времена на предизвикателство? И накрая, помислете върху вечното въздействие на тези събития. Смъртта и възкресението на Исус промениха хода на историята и продължават да трансформират живота днес. Нека живеем като свидетели на тази безусловна любов, споделяйки нейното послание със света. Ако това видео е донесло някакво вдъхновение или размисъл в живота ви, каня ви да се абонирате за канала и да оставите харесване. Това ще ми помогне да продължа да споделям съдържание, което изгражда вярата ви. И ако все още не познавате нашия канал, възползвайте се от възможността да разгледате други видеоклипове, които могат да ви помогнат в ходенето ви с Бог. Не забравяйте да споделите това видео с някой, който има нужда да чуе тези думи днес. Заедно можем да въздействаме на живота с евангелското послание. Нека Бог благослови живота ви, докато се стремите да растете все повече във вярата си. Завършвам с този въпрос. Какво наследство искате да оставите на този свят? Нека вашият отговор бъде ръководен от мъдростта и примера на Исус. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3 часа и 16 минути.